Круасани, кафета. На всеки Ма те са чайове, бе, човек. Това не е кафе, виж как прозира. Това е чай. Не е чай. Чай. Сега ще пиеме чай. Да. То за това пиете по 16 кафета. Като отдрънеш 2 кафета в България Да. и ти става лошо и се стръпнат ти петите. Чуй само. Ние си имаме кафе машини по обекта. Ага. Само че тук обекта беше спрян. Отиваме на обекта в 19. Един от многото обекти на Пламен. Да видим какъв е. Вече показах 2 или 3. Не напълно. То е интересно, като го ги следиш в различни етапи. Ето тук е една интересна сграда. И до нея вече по-нова. Къде ни е обект? След новата. След новата. Червената врата, виж ли? Да. Виж сега горе нещо интересно ще ти покажа. Ние горе ли сме? Гледай сега, ние сме горе. Виж ли в терасата отвън? Да. На тази бялата сграда е там горе, виж? Да. На новата сграда там. Да, виждам. Така. От тези тераси имаше вътре големи проблеми нанесени, защото са имали проблем с водата. Да. Влизала е вода вътре. И вие ли ги правихте? И след... Не, още не сме. Чакаме да ни одобрят да ги правим. И вие ще ги правите. А виж до Най-вероятно, да. съвсем друга общи части. Значи още един път ела ти покажа нещо. Виж ли, прозорците горе, тези където черните прозорци, Да. двата. Там ще работим. Там сте. Ама още ли? Още не сте работили, айде. И от терасата е протмукало нагоре. Как ще отвориме? Има код, само че трябва да остави. Айде. Да. Ето тук нещо ново, по-различно. Новото си е ново. И тук имат проблеми малко. Ще си да бутек. Ама не държи вратата на мен. Да. Най-са интересни, навътре имат още цели сгради. План да си вземе кафето. На къде сме ние? Е тук вляво. Е тук само бутай вратата. А там назад може ли да се отвори? Ами не знам, не съм ходил там. Само да видя какво е. Отваря се. Ето. Так. Некой ще каже, снима. Чакай. Бутаме. Асансьор има ли? Не. Горе-долу е направено нещо. Тук вместо да шпаклуваш вуали-муали, ето това. Ето това стоя тук. Свика се малко, не стои баш лъскаво. Не бе, има си тук ремонт се прави пак. Но това е решение. В смисъл, вместо 15 ръце, директно го лепиш и го правиш. Това е сграда пак поне на 200 години. Да, то се вижда по стълбите. На кой етаж сме? Трети. И ето как се облича обект. Между другото, тия са много готини. Тия лепат, нали? Да, само че ти кажа нещо. От тук надолу, където няма протекция, защото комшиите се я махнали. Що? И защото нещо не й харесвало, не знам. Аха. А иначе правите навсякъде, така ли? Да, отгоре до долу, да. Аха, да. Да видим обекта. И клиенти са тук. Пернуел. Здраво. Décembre et on n'a jamais été aussi nombreux. Bonjour. Ouais, ça va et vous? Oui, ça va bien. Ben, on vous ramène de manger.